Подменена е обшивката на куполите, сменени са керамидите и носещата под покривна конструкция. Обновена е почти цялата фасада, уточниха от енорийското настоятелство. Средствата за мащабния ремонт е от продажбата на свещи, найми и дарения на вярващите. Храмът е бил полуразрушен при опожаряването на града през руско-турската война. По камбанарията са били изстреляни няколко радейни залпа, припомни председателят на настоятелството, свещено-иконом Борис Тамов. Възстановяването е продължило до краят на септември 1881 година, когато църквата е била наново осветена. Новите стенописи са зографисани направо върху обарутените стени. Заради знаковия характер на църквата, цар Фердинанд избира точно тук на 5 октомври 1912 година да прочете манифеста за обявяването на Балканската война. По това време храмът е нямал иконостас и владетелят разпорежда той да бъде изработен за негова сметка. Тогава е бил поставен и изработен от дърво царски вензел, който след 1944 година е бил скрит от очите на богомолците. Филигранната изработка е била извадена отново при реставрация на част от иконите преди година. На територията на Старозагорската митрополия има изградени 268 храма, показва статистиката, представена неотдавна от новият митрополит Киприан. От тях поне 40 се нуждаят от спешен ремонт, укрепване на основите и стените и реставрация на стенописите. Част от черквите са заключени заради угрозата върху богомолците и свещениците да паднат парчета от таваните или цялата конструкция да се срине.